Детска радост ражда се зората, светла шири ведри небеса. И налива някой под цветята бисери, злато и роса. Пазарджик, според мен, е столица на уникалността, както всеки град със своето своеобразие, своето отличие от всички останали. Аз мисля, първо, по географски признак, ние сме уникален град, защото се намираме точно в централната част на България и аз често се шегувам, че Пазарджик има две летища. Едното е Пловдив, което е на 35 км и другото е София, което е на 90 км. Освен това имаме исторически и културно наследство, което всеки град може да се гордее със своята многолетна, многовековна история. За древната ни история, чието корени се губят назад във времето, говорят експонатите в регионални исторически музеи. Те пораждат особено чувство на гордост у нас, че можем да покажем пред света своята неповторима, необичайна и уникална история. Тракийските племена Беси от 5 век преди Христа, светилищата, храмовете, обреди, легенди, съдове, изкуство. Акцент в нашата експозиция на археологическа експозиция са естествено находките от селищна могила юнаците. Един обект, който се проучва вече повече от 30 години. Селищна могила юнаците е паметник с национално значение. Проучванията тук имат изключително значение за праисторията не само на България, Балканите, но и на цяла Югоизточна Европа. Паметникът дава много ценни сведения за каменно-медната епоха, 5 хилядолетие преди Христа, когато започват първите напластявания на селищната могила.
по време на турското нашествие в България, местните хора, за да я спасат, решават да я заровят. Колкото невероятно да изглежда, това се случва и църквата е покрита с пръст. Образува се хълм, който в продължение на години хората забравят какво има под него. И в средата на 19 век, съвсем случайно, църквата е открита отново. Местен овчар си вързал магарето на върха на хълма, той намира един метален предмет. Разравяйки земята, вижда, че това е кръст. Тогава казва на хората, че е открил кръст. Сеща се всички, че легендата говори, че тук е имало нещо, че тук е била църква. Събират се и под ръководството на чорбаджи Петър Гагов църквата е разровена. Черквата Свети Димитър в Паталеница е забележителна не само за своите стенописи, а и датировка – 13-14 век. Този храм очаква своите гости и своите изследователи. Етнографския музей е национален архитектурно-художествен паметник на културата. Сградата му е построена от братциговски майстори през 1850 година в стила на пловдивската възрожденска барокова къща. Тя е най-голямата жилищна сграда в Пазарджик от епохата на Възраждането. Нейн собственик е бил богатият пазарджишки търговец Никола Христович. Експозицията дава представа за богатството и разнообразието на традиционната материална и духовна култура на Пазарджишкия регион. Много ценна и впечатляваща е представената сбирка от 19 различни народни музикални инструменти, някои от които взети направо от природата. Такива примитивни народни свирила са дървесните листа, ръжените и тръстикови сламки, пискунът от навита върбова кора, свирката от крило на орел. Yeah.
пущи во гробе, живот дарува. Най-старата и най-забележителна черква в Пазарджик, чийто живот през епохата на Възраждането е тясно свързан с този на града, е Света Богородица, Успение на Пресвета Богородица, добила световна известност с великолепния резбован иконостас, дело на майстори от Дебърско-мияшката школа. Тя е построена от български родолюбци през периода 1834-1837 година, със средства от еснавските организации и първия обществен заем, сключен с Виенската банка.
Това е домът на Станислав Доспевски, единствената къща музей на възрожденски художник. Тя е построена през 1864 година от брациговски майстори в квартал Варуша до канала Пашарк. Като проекта е на самият художник Станислав Доспевски. Къщата е включена в 100 туристически обекта на страната и е културен паметник. Тук могат да бъдат видяни оригинални вещи предмети, както на Станислав Доспевски, така и на фамилия Доспевски. Сред чудесния интериор на къщата музей Станислав Доспевски можете да видите оригинални негови творби, като сред тях са портретите на неговият баща, на неговата майка, съпругата му, също така на видни интелектуалци, автопортретът неговият. Заповядайте в къща Станислав Доспевски, където вие ще видите шедьоврите на нашата нация. Шедьовъра Домника е безспорен шедьовър, който заслужава да се види от всички, които уважават изобразителното изкуство. На името на знаменитият български творец днес е кръстена Градската художествена галерия, притежаваща над 10 000 творби, които представят многообразието на българското изобразително изкуство от края на 19 век до наши дни. Къщата музей Константин Величков представя личността и делото на видния възрожденец Константин Величков. Сградата е обявена за архитектурно-художествен и исторически паметник на културата от национално значение. В моя кабинет вие виждате един уникален наш общественик, човек Константин Величков. Тази година се навършват и 100 години от неговата смърт, но с уникалността на своя живот и на дейност ние може само да се гордеем. Той ни е първият европеец и ние се гордеем с него още повече в влизането ни в европейското семейство. Знаете колко енциклопедична личност е бил той, и преводач, и общественик, и депутат, и министър. Уникален преводач на Данте. Да не говорим за другите уникални неща. Ние имахме уникалната възможност с усилията на целия екип, също на госпожа Гиндева, Министерството на културата и нашите дипломатически и консулски представителства да открием една негова плоча в Академията за изящни изкуства в Флоренция. Сега се надяваме и ще направим същото и в Цариград, където той е бил, в Цариградския лицей, където е завършил. Във Франция, където е починал, за сега се надяваме също и там да открием плоча в хотела, в който е починал. Така че ние сме в европейското семейство доста отдавна, не само географски, но и с това, което е дал нашия град и се надявам още да дава със своите хора, със своите възможности. Баткунският манастир Свети Петър и Павел. Днес той е единственият родопски манастир в Пазарджишка област. Със своето богато историческо минало и културно наследство, сред красивата природа, удобните пътни връзки и големи възможности за посрещане едновременно на голям брой поклонници, туристи и летовници, той би могъл да се превърне в голям духовен, културен и исторически център. Манастирската черква Свети Петър и Павел също е строена в началото на 14 век и е с малка еднокоробна апсида и един престол в олтара. Иконостасът ѝ се отличава с хубава дърворезба, за която се предполага, че е дело на майстори от Тревненската дърворезбарска школа. А старата лоза, това вековно дърво, ни отпраща назад в корените на траките и тракийското вино и наднича в днешния ни ден.
Всички знаят за бога на виното Дионис, както и традициите и обичаите свързани с виното, но едва ли някой предполага, че водят началото си от долината на тракийското племе Беси, възродена и наречена днес Бесавалей. Винарната се намира в почутата в древността земя на виното, на мястото на древното тракийско селище Малтепе. Това невероятно съчетание на природа, история и една реализирана мечта води многобройни туристи, за които е интересно да проследят процеса от равните лозя до вкусната и вълшебна течност в чашата. Туристическо дружество Алеко е създадено преди 97 години, през 1910 година и тогава се е казвало Славееви гори. След известно време се преименува като дружество Белмекен, а от 30 години насам вече се казва Туристическо дружество Алеко. В Пазарджишкия регион има много известни местности, природни забележителности. Туристическо дружество Алеко е създало няколко маршрута туристически, които може да се използват и като за пешеходен туризъм, и за колотуризъм. Предлагаме също възможности посещение с развитие на селски туризъм. В момента има много голям интерес от чуждите туристи да видят на село как се работи, да се запознаят с нашия бит, култура, занаяти. Къде почива и се отморява всеки? Далеч от дома. Така и пазарджиклии имат своето традиционно място за отдих, включително и своя база на брега на красивият язовир Батак. Пожелаваме ви да се потопите в магическата красота на природата тук.
Многобройни видове туризъм могат да заварят посетителите на този район. Селски, конен, хоби, екологичен, планински и много други. В обекта Кошарите са съчетани някои от тях. Ако имате предпочитания към ловно-рибарския спорт, тук е вашето място. Целогодишно база Фазанария радва своите гости със своите възможности. Пазарджиклии още веднъж изявяват своята уникалност. Паметника, братята Кирил и Методий, са изобразени единствено тук с ореоли, признанието за това, че са светци. Освен спортен туризъм, хоби, занаяти, традиционни и нови форми, конгресен, семинарен и още много видове туризъм ви очакват тук.
Пожелаваме отдиха ви да съвпадне с провеждането поне на един от международните фестивали емблеми за района, за органова музика, есенни театрални срещи, зимни музикални вечери Иван Спасов, фолклорни ансамбълови срещи, скулптурен симпозиум, филмов фестивал Европа е тук. Всичко това е актуалният международен език, езика на творчеството и обичта между хората. Но най-уникален е Пазарик според мен със своите трудови хора, с своята всеотдайност и трудолюбие. Пословично е трудолюбието на тракийци, особено около нашия район Пазаришкия. Затова аз много си обичам нашия град, нашите хора и с това се гордея. Този район за мен е практически всичко. Първо е моя роден край. Второ, казах и преди малко, хората са най-важното нещо за мене. Аз се гордея с тях, старая се с себе си, с целия екип, с чувство на изключителна отговорност, да отговорим на очакванията на хората и със всеки изминат ден те да се чувстват все по-добре. Вече сме в Европейския съюз и всеки човек, всеки гражданин, включително и от нашия регион, желае и се стреми със всеки изминат ден да бъде все по-добре в семейството му и в къщи и разбира се в неговото израстване, да се чувства много по-достоен с изпълнение на най-съкровените му мечти и желания, защото всеки човек живее с надеждата за по-добро. Най-добрите хора на света живеят в моя град. Най-красивите цветя сега цъфтят в моя град. На Мариза живата вода ни дава сили пак да продължим. Бел мекен в снежна белота до късна полетна глада ни пти. По предната земя на моя град звучала музиката на Орфей. И до днес запазили жърта на любовта му в нас сърцата пеят. Хиляди добри души от тук започват своя земен път. Най-прекрасните мечти от тук отлитат и пак се връщат тук.